Здравейте, аз съм Ирена от PrimBG и днес ще си говорим за справка движение на стоки в модул логистика. Справката се намира в логистика, справки, склад и логистика, движение на стоки и първоначално, когато я заредите, тя изглежда ето по този начин с този удивителен знак, който ви подканва да изберете условия на движение на стоки. Условията всъщност са филтрите тук горе. Но първо да ви разкажа, справка движение на стоки се използва за проследяване на всички складови движения на артикулите в избран склад за определен период. Най-общо справката показва какво е количеството на артикулите в началото на избрания период, какво количество влиза по някаква причина в склада, какво количество излиза по друга причина в склада, каква е промяната и какво е крайното салдо за периода. На екрана, както виждате, имате един хедър с един допълнителен бутон тук, за него ще ви разкажа след малко. Имате филтри и резултат. Ако започнем от начало и влезем отново в справката, за да видите началния екран с удивителния знак, трябва първо да изберете каква информация искате да ви се генерира. Тук поставяте рамките, условията или параметрите на долните резултати. Първият филтър е от дата и до дата. Той се управлява от календарчето тук в поленцето и работи по този начин, като може да търсите така. Може да изберете тук върху месеца, да смените месеца, да смените годината. Аз ще си задам примерно 27 октомври 2020 като начална дата, а като крайна дата, тук по същия начин се работи, но ще си избера днешна дата. Ето с това Today тук вие сетвате автоматично днешната дата. Второто нещо, което трябва да кажете на системата, за да ви генерира някакъв резултат, е за кой склад се интересувате. На кой склад искате да видите движенията на стоките. Склад Велико Търново и Централен склад са моите. Аз решавам, че ще гледам движенията само в йод Централен склад. Тук третото нещо е ценови лист. Това добавя още няколко колони към справката, които показват стойностите на артикулите за всяка операция по избрана ценова листа. Трябва да обърнем внимание, че това не показва себестойност на артикулите, а стойностите по ценовите листи. Няма да го избирам сега, после ще се върна, за да ви покажа как изглежда резултата с избрана ценова листа. Следващия филтър, който може да зададете тук може всъщност да търсите по код, по име, описание, по бранд или група на артикула, в зависимост какво ви интересува и какво знаете за него. Ако изберете ето тук това чекърче с разширен филтър, ви се появяват още няколко полета за търсене, които може да филтрирате по категории, по бранд, по характеристики. Аз ще махна абсолютно всичко от тук, за да ми се покажат всички артикули, които искам, които са ми в склада реално. С лупата стартирах търсене, с хикса се зачистват избраните филтри. Ето вижте, генерираха ми се резултати според това, което съм избрала, като мога да филтрирам още по няколко неща. Това са само артикули с движение периода. Ако го избера това, ще ми покаже само артикули, които имат някакво движение в периода. Ето виждате, тук, ето сега пак ще демонстрирам. Ето този артикул, лаптоп, в началото и в края е с еднакви стойности, т.е. той няма никакъв оборот, приходен или разходен, не се е движил, значи ако сложа чекърчето тук и филтрирам, той ще се махне, като артикул, който няма движение в периода. Второто нещо е да филтрирам артикулите, които нямат продажби в периода. Ще ми извади всички артикули, които нямат никакви продажби.
Ето, махнах го. Сега обобщената справка съдържа само тези колони, начало, какво е началното салдо, началното количество на артикула в склада за зададения период, оборот в зелено, т.е. оборот на всички движения, които заприхождават артикула в склада, оборот в червено, то е оборот на всички движения, които изваждат по някаква причина артикула от склада. Промяна, това е промяната на количеството след извършените операции за зададения период. И салдото, крайното количество на артикула в склада за зададения период. Виждате, тук имам колона код на артикула, име на артикула, мярка на артикула, а от инфобутона мога да достъпя и самото досие на артикула. Когато махна чекърчето тук от обобщена справка, ми се появяват абсолютно същите стойности, но и няколко други колони, които са разбит оборота в зелено или в червено. Тоест, всичките операции, като поръчки, премествания, производство и други операции, които са накарали артикула по някаква причина да влезе в склада, и всички възможни операции, които са го накарали да излезе от склада. Поръчките, колко броя от артикула са поръчани за периода. Премествания, колко броя от артикула са преместени в склада, влезли са в склада. В производство, колоната показва колко броя от артикула са произведени в склада, т.е. колко готов продукт е заскладен в него. Колона други ми показва колко броя са влезли в склада с складова операция, която е без предишен или следващ документ. Това включва операции като ревизии, например, или директни заскладявания. Оборота в зелено ми събира абсолютно всичките плюсови операции. За продажбите. Вече продажби в червено. Колко броя са продадени в периода и са излезли от склада. На какви цени са продадени. Тоест, сумата на всички продажби е това, без ДДС, които са осъществени в периода за този артикул. Премествания в червено. Колко броя от артикула са преместени от склада. В производство се виждат колко броя от артикула са произведени от склада, т.е. колко материал, артикул или продукт е изписан с работна поръчка от този склад. В други, тук се включват други операции, които изкарват по някаква причина артикула, които са без предишен или следващ документ, както в зеленото, обаче в обратната посока. Това са операции като ревизии и бракувания, например. Оборот показва сумата на всичките движения, които изкарват артикула от склада. Тук навсякъде се говори за бройки. Всичките цифри, които виждате тук, освен там, където изрично не пише цени, всичко друго са бройки. Или някаква друга стойност на артикула. Тоест, артикула, ако тук има друга мярка, тя ще ви се покаже по друг начин, но навсякъде говорим за една мярка, един брой от това нещо, независимо какъв ни е артикул. Следващото нещо, което справката предлага, в инфобутона ще намерите досиетата на складовите операции, в зависимост от типа им, които са изкарали или са вкарали артикула в склада. Тук има още един бутон. Това е лог бутона, който ви отваря нов таб с история на операциите за артикула. Но тъй като е доста подробен интерфейс, с него наистина ще ви запозная друг път. Сега нека да се върнем и да се концентрираме върху справката движение на стоки. Обещах ви, че ще ви покажа тук в хедъра това бутонче. То е за скриване на филтрите. Когато имате много голям резултат, тук аз примерно имам само 6 артикула, но в работещите системи обикновено това са доста повече артикули и те често не се събират на екрана. Ако искате да ви е по-удобно, може да махнете този филтър, ето по този начин, и така ще ви разшири екрана и ще имате малко така по-подробен поглед върху нещата и по-удобен поглед.
Ето, филтъра се скрива и показва от този бутон в движението на стоки. Исках нещо друго да ви покажа и това е малко по-сложната история с ценовите листи. Както виждате, тук, когато не съм сложила обобщена справка, се показват всички тези колони с подробната информация за операциите, които са излезли или влезли от склада. Когато сложим отметката на ценовите листи, в резултата ще ми се генерират още няколко допълнителни колони, които показват стойностите на артикулите за всяка операция по избраната ценова листа. Ето вижте, в начало ми се добави начало стойност. Тоест, тук 10 000 ми се умножава по стойността от 100 лева и каква ми е стойността на артикула в начало, стойността на всички артикули в началото по ценовата листа. Същото важи за абсолютно всички колони. Им се добавя по още една допълнителна колона, която показва стойността им по ценови листи. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да се свържете с нас. Приятна работа!